Искате ли да имате отворено пространство в средата на своя дом, за да се любувате на звездите през нощта? Това е възможно благодарение на иновативните прибиращи се покривни системи. Тези покриви не само предоставят уникална естетика, но и значително повишават функционалността и удобството на всяко пространство. Фирма Кераглас предлага стъклен покрив модел Барселона, създаден от висококачествени метални елементи и стъкло, адаптиращи се към всяко пространство. Той ще ви осигури сянка и защита от слънце, вятър и дъжд, като същевременно не губите връзка с околната среда. Тези системи са приложими както за битови, така и за търговски обекти, което ги прави идеални за домове, заведения, спортни зали и зимни градини. Енергийно ефективни, те помагат за намаляване на необходимостта от климатизация, като предоставят естествена сянка и поддържат дома ви по-хладен. Добавете стил и функционалност към своето пространство. Линк в биото.